Оф, те няма джунгъл, сигурно ще са двама. И здравейте на всички, които ме гледат, аз съм CitoBG. Днес ще снимам на Лига. Да. Тук с мен е Коко и Джан. Аз съм Рад. Миналата игра, Зезо си изслушал клипа и... Омагъл, ние с 4 човека без мастърки. 4 човека без мастърки. За сега. Късаме ги. Чакай. Чакайте малко, то си беше ли Уконг от миналата игра? Уконг ли? Май да. Да. Ма ти ще са двама на тупа Ларвика и на Суса сигурно. Аз ще къртя Санто. Да. Ти. Миналата игра заради Зезо, аз бях 22, 14 или какво бях. Цецо, да ти дам моя втория скин на Ше. Дето ми се пана, дето го дизенчантнах. Да ти го дам, яе. Да си го има. О, имат само един с мастър. Супер си парти фидълски. Сапрайз парти фидълски. Той ще е силен, само той. Другите ще са нубове. Ама има Маладен Джакс. Той сигурно знам 5 лева и от кутийка там се падал. Нали вече? Не, 10, що игнайте се отключва на 10. На Суса, ти Мен ще ма мислят за нуб. Защото някакво... и мене. Каца. Физа ще го мислят за про. Човек сигурно викат, че нупе, какво ще правим? И още ето, но питай сте цвете и рай са. Физа им ще наскъса. Хора, ако искате да продължа да снимам, кажете. Пишете в коментарите. Сицо, на мен един клип ми се каша за 1 час и нещо вече. Теле. Час? То зависи колко са дълги. При моите карти е половин час сега или че и повече може да са. Хора, след месец и нещо, скоко ще има PlayStation. Нали бе, Коки? Ма ще купуват ли, бе? Да. Ще играем ли? Охо. Ма трябва да ме учиш. Аз не съм запознат. Какво си мислиш? Аз не съм играл на PlayStation. Ами аз мисля да казвам да ми купят PlayStation. На плазмата. Да, бе, ти е голямата плазмата. Аз ще така, не можем човек с двамата от PlayStation да играем на Mortal Kombat 9 двамата. Едно в едно. Да, бе. Аз мога да си там PlayStation. Кой ли ще е по-добър? Смисъл, защото и двамата не са играли на PlayStation. Да, ама аз съм слаб, защото хич не съм играл на Mortal Kombat. Добре, аз... Ей, малко само. И започнахме. Добре, Mortal Kombat съм съгласен, ама... В смисъл, че... Това... Девятката и тя е стая за PlayStation, пък... Нали... В мене ще ме спукат, те нямат джунгъл, ти ще са двама Джакса и на Суса. Нали бе? Пукнаха ме. На Суса Сута, Джакса със Сето. Нали. Викаш колко направо не се говори. Като бях скейлито си ги правих, само си ги правя. Зезо, ако ти ми каза да съм скейлито, ама не те послушах. Охо, тук да си прав. Ма те са трима, Лукунка е тука и Ларвика. Но тук при нас е Джакса. Моля, хелп, умирам. Аз имам при него, човек. Не ме интересува, аз имам при него. Сега, ма подгониха ли, бе? Цецо, флашнаш ли? Моля, флашнах съм на никъде, бе, брат. Физа идва. Физа идва. Давайте, скочи! Скочите, Цецо, скача. Не мога. Добре, аз идвам. Аз от стената. Идвай. Давай от стената. Някой да дойде, моля. Аз идвам. Не мога. Аз почти си ги направих. Нищо ще седя при тебе за сега. Той е ухо бига, той се бига! Идвай! Не ми идвам, ама. Те колко са тука, бе? Ма защо? Ариде, той сега спусна спида, бе. Да, ти спида спусна. Всичко, да, и сега тук, че ако искаш ги такова, бе. Сноу ни ги. Аре, Физа може да ги убие, бе, не. И аз викам, и защото обърках джунглици някакво. Здрасти, бам.
Цецо, ари идваш? Давай. Еми, Джан, сори, ама ти трябва да си двама. Цецо! Куцата. О, ти си тук ли? Кога доха, бе? Ти кога доха? Значи ти не ще го направя още малко и другия. Ние двамата ги правим общо. Кой той, бе? Дабълка, нали? Виж, пуш. Мерси. Ама ще умра. Преди да стана втори и ще се рекалвам. Цецо, отивай на бота, спокойно. Спокойно, Цецо. Джан, връщам, ама аз се рекалвам. Какво ще съм? Да, по-бързо ще стане. Не сори, ако умирам, но... Той след фейта прави. Някой път човек ще идвам все пак пред тебе, няма да то ставам. Нали все пак си от нас. Джан, защо не говориш? Не знам. Ларвика, кучето мазно, тук е те. Ихи... Ти са на фиди, не че са на фиди, ми... Да, аз съм на фидех. Обърках се. С 2 асиста съм се фиднал. Обърках се. Ма верно е, Цецо, гледай го. Верно е, Цецо. Ларвик, не бе, не позволяй на Джан, кой е срещу нас? Не! Гледам го на колко е. На 15 кръв остана. Той се фейти. Колко? Ей там някъде. Тук ти има Гледай го този да, човек фидала. сам. Дай ти отиди за Те фидала. са двама, бе. Ми, Аз искам киловите. Гледай го сега. Как ще го гледай? Гледай го сега. Абе, пускал си кюто и да прави търет. 2-0-2. Вземи тоя, миньон. Ти си четвърти, аз съм още втори. Ти като беше на топа, аз Цецо, само ние двамата имаме килове за сега. Еми, аз съм... Да, бе, аз съм 22. Аз съм трети ле, Ларвика, още първи. Първи! О, мага! Само преди комбото. Опа. Аз ще пратя едно такова при Коко. Коко очаква едно от етата. Дано да пресигне. А вземай фарма, бе. Добре. Видял го, Цецо. Даде ти подарък. Да, изпрати ми подарък. Аз ги правя. Джак са втори левел срещу седми. Идва. Ларвика първи левел срещу четвърти. Стана грубо колко при тебе стана грубо. О, и Фидала втори. Хелп, моля, бе, то няма на. О, мъга, бе, то ти много мразя, бе. Гледай го тъмъкано. О, добре, Физа идва човек. Сори, ама този път нямам шанс да яс. Со нямам... Бягай! Сори, мотори. Хилвам се, ама... Дадо, чек, можем да ги направим, бе. Колко се комбинираха атаките, човек? Аз съм Моята бейзик и твоето... не знам кое. Не съм сигурен точно кое е. Да! Как направих? Отказвам се, бе, брат. Той този гледа и изчака... Снимаш ли? Да, снимам, що? Аз съм 4-1-2. Малко ми е трудно. И заминавам пък аз тук. Ще ги направите, бе, човек. Цецо, ти си трети левел. Трети левел, що се разкарвам до сега. Да, бе. Той е нормално, брат, разкарвах се до сега. Чай да не умра с милионите пък. Апгрейднах си ето без да искам. То ето защо въобще да го апгрейдваш? Смисъл, няма разлика. Но то последно трябва да се апгрейдне. Да, аз без да искам пък го апгрейднах. Убима. Те убил е... Давай, Ани, давай. Не ти го уби. Да не си патя аз. Опа, ако се изстрелях аз. Не! Молята, спаси ме. Бягай! Не бягам! Какво правя? Сега, скачам с кюто и заминавам. Аз какво ти казах? Знаех си, че тъй ще направя. Няма най-иначе. Twisted Fate! Аз го... Аре бе, Twisted Чо! Twisted Чо пълза, бе, брат! О, мага, бе! Браво! Дай, Коко, дай. Няма спит.
Че съм човек. О, не. То се баси силния, бе. Да, бе, опа, аз тръгнах към тебе вече. Убихте ли го, Еджан? Ти взели кил или не? Взех Джакса. Значи, ние пет... Аз щях да те спася, ако имах мана. Мале, един два от мене, 5 от Райса, което е хубаво да са фини, защото все пак си е сам. Аз му пращам картичка. Пак ли ти не чух, но ма нерви като ми идват двама. Какво? Защо отиде чак до там, бе? Страх. Суър, не Да не можах ти умра. правя картичката. Какво правиш с кое? Прати ми. Чакам тебе, какво правя? Цецо пратил. Долу при мен, пристигна успешно. Давай. Чая съм 6 лева, от тогава ще ги правя. Охо, 6 лева ще има мачка. Той ти сте твоите 6. Тай. И аз съм 6. О, кога бе? Абе, А аз съм фарма. Аз не трябва да обръщам внимание на фарма. Даже не трябва да вземам. Даже и трябва да съм 0 фарма, ма. тук вече не е оспорвам, тъй че спокойно. Ай, аз съм 6, но те почти нищо не прави. Да фармя. Че е много гадно. Да, бе. Аз много го мразя. Добре, колко вече ти пращам картичката. Май ще пратя. Абе, аз осветявам пък. Май ще се до тебе. Да, пращам ти. Не. Мерси си, отиди се в храсти. Я. Биш. Аз нарочно ги пращам там да... О, той сериозно ли? И то мене удари, мене. Добре. Остана ми още един левел. Да дигна. Ау! Аз направих ларвика. Браво, бе. Але фис. О, да. Физ пауър. Физ пауър. Не знам, що играех Райс. Пауър. Слаб съм с него. Слаб съм с Райс. Ай, мечки! Цето, слаб съм с Райс. Не си. И мечката. мечка. Мечката гри зли. Не, мечка. Дай, мечко. Гледай, дори прав, гледай на колко е. И гледай му на колко е. О, да. О, не. Цецо, ако имаш ул, ще те призная. Нямам. Точно то исках и аз да имам. Колко пращам ти картичка да се оправиш там. Ти го уби! Какви картички? Гледай го човек на колко е. Гледай го е. Убих го, нали? Браво, Цецо. Пак, че го убих. И хора, дали го убих? Не знам колко време е станал клипа, мисля, че... 11 или 12 минути. Повече. Колко може при те да си оправя резултата? Айде, не барам. What the fuck, оставаш ма самичък, вай бе. Че как му се, ама? Не, нищо не така, не бе, просто вика, вай бе. Ма тук, виж си трима там. Да, той стои сте твоите. Които се Аз искам да си оправя резултата, не за Що? Какъв резултат си, бе? Едно. Съм хубав. Да? Че аз съм 4-2-0. Някакъв начин. Райс, правиш ли? Не го правя, умирам. Ехе, аз пускам улта, поне да ви... Ама ти стъпите миньони! Давайте, забавете го, поне да го ударя, бе. Ома гъд, къде ми дойде стрелата? Ома гъд. Сериозно ли е, човек? Трябва да го взема. Лего. Абе, аз ще пратя някъде към Райса, човек, една картичка, защото, примерно, ако нещо стане... На бота. Да, Аз отида на бота, ти искаш ли да си? Не! Не знам. Аз искам, ама... Аз искам човека, ама просто викам, ой, тук трябваха да ми скачат две в едно. Айде, чакай да насуса бързо. Ще дойдете ли при мене, ако може? Защото... Не е толкова слезно. Вижда как се прецака. Ако пълза, заеми малко място на Джан или ако искаш изцяло го заеми, не съм сигурен. Както иска Джан. Аз съм ви съпорт пък на вас. Как са... Не бе, ако искаш си на топа, бе.
Аз ти предлагам. Аз искам само едно кюлче. Ела тук, аз ще отстъпя. Тук има. Аз тук че... Ела. Не съм сигурен, човек, защото все пак. Както идем, ще се пробвам пък. Ела да скочим на този Джакса. Чайче. Фица. То след... О, не! Давай! Идва човек към тебе, идва. Помощи! И тук съм аз. Не съм... Дай го! Оставя го. Добре, вече. Оле! О, сериозно на нищо. Дай си ми го! Как асистна, бе? Понякога не взех си кюто просто за ти. Абе, аз взех кил за кил, демек. Никой не ходи на мида, бе, репортуй след фейк. Репортуй след фейте. Той трябваше да си на мида, аз не съм винен. Някой физа явно трябва да вземе мид. Явно. Не трябва. Той се е взел джунгъл. Взел си джунгъл, ама... Оп. И оправим са мишката ме накрая, бе. Джан не е по-малък ли... Той е по-малък ли от нас, но защото прави... В смисъл, развива акаунта на наш приятел. И що, не може ли? Не бе, казвам просто, което е хубаво да... Баси му пътва свое. Гледай го нервно. Отидете за фрикилчета, бе. Аз отивам, аз да не съм тук. Сега Зизо ще избяга, защото... Не, няма избягат. Физа ще ги вземе, вярвате ли? О, мой гащи. Сега е толкова го взема. Добре, толкова да го Как ти го остави Джан, нали, бе? О, да. Ладно, как ми го ударя, бе, Цецо? Не знам. Аз тюмна ми да той никой не ходи. Никой не се интересува. Не съм човек. Те. Аре, на едно... ви си... Кажай към Аре, на едно... Охо, аз... Не, колко аз идвам при тебе. Но гледай на колко ми идваш при мен. Ти го къртиш. Аз съм на вечна, не то застои на това. Баси изито. Дите. Той ето го етка за рекава. О, май гащи. Не! Добре, хубаво, че не ти го пусна. Хубаво. Аз чекай са... Луконг! Хелп! Хелп! Вау! За малко да... Тук вече заминаваме. Ми заминах, какво да направя. Наистина малко нормално. Да, бе. Ама аз пак съм с хубав резултат. Тъй, че 7-3-1. То шит, кой ти напре? Не съм 7-3-1. Те са нубови. Да, бе. Кога отиди там, бе? Ти да го знам аз, бе. Той чека спокойно. Дай, че ще го убийте поне. Поне да съм сигурен, че ще го убийте. Той Джан, колко мина покрай фараона. Те ще го убийте. Да, не. Картичка, пауър. Не, че ще помага тази картичка, ама гледай. Как ми спря лута? Нали, бе? Не. Някой да помогне на Райса. Аз съм жич... Не исках от търет. Нищо. 10-4-10. Ще. Аре, бе, Джан, ще го направим, бе. Ето и бисто и физа е тук. Късма! Къс. Полза къс. Умря от него, бе. Пу. Отвори от отровата, що ти помрете от отровата. Да. Джан, айде да отидем за тези двамката. Или тримката. Те са изи там. Еди на бота, двива се много скочете. 2 в 1, ли? Натана. Фидела, дайте. Аз мисля, че няма да го срещам. Шито 7-3, Цецо, браво. Мерси. Свърши, бе. Тама нямам стън. Ай, стига, бе. Ко чакаш тогава? Чай, че аз заобиколих като най-големия ретард. Не, бе, няма го пише. Бе. Не знам по какъв начин аз ги взимам. Не, мечкай. Аз за паро.
Ти кой да ни правят барон? Аз мисля, Нямаш му опият. Изведнъж ми скочиха от нищо. Викам и аз. Един е в едните, другия в другите, айде. Айде! Ултака ми е да бе. А не, аз дори съм го ползвал ултака и го убих. Добре, бе, аз не справя килото. Аз скоро време Няколко може да хилпни на тоба, ако са два. Но физа той ще. Я бе, аз скоро време ще си купя Guardian. Аз ще си купувам Guardian. Поне ти си път. Още 300? Добре. Пак 1600. Не, ти умах. То ти нарасъл, ти много смутен, но гледай около малко разстояние се телепортира. Ама като си 11 левел ще е на повече. То пак ще е на малко, то някакво много на малко. Абе някой да дойде тук, бе. Какво ви на Twisted Fate? Тук. На бота! Ама да тръгваме ние, бе. Какво правим ние тук седим? Ебе, бягай и аз събирам за Guardian ангел. Пращам им Аре, послание да купих съм го, бега. идвам. Ми той аз събирам. При мен е 880, сега ще ги събера бързо. Бързо. Маля те много да има мечка, докато си... Бързо е, хора! Чакай, Колко при нас бързо е. ти да сме машини. Аз не говоря на вас. По-хубаво ела при нас, че Трябва да побързаме. смачкаме малко. Ето, Джейк му чуш 4 да се тресе, брат. Някакво... Какво? Какво не знам. Аре, Джейк, Джасън. Накрая ще се флашна. Флашна се. Не, гледай да го Учи ми, снимам. го пусни. Ама гледай да го оцелиш. Маз го целих. Айде! Замина! Аре бе! Скапам ти ми стрими са. Всички... Паси тъпанара! Какъвто сред артове, човек! Те трима на бота ли колко? Браво, Фюз. Абе, аз тук ще свалям турет, ако трябва. Мале, те миньони как ме саднаха. Що бе? Чай, че шашо. Та мъж там се рекалва ми. Виж как се смей. О, бягай! Но екипът фараона доди. Той Мале, не... нещо му уби. Той много малко си сваля, бе! Малко сваляме, сега ще има GG. Пусни му W да го сноуниш. Той му пускам, ама... Чупа, къде ги? Да, бе, аз не го пускам. Си се плаши мъжка, поне идвам. Идва. На къде бягаш, от човек? Искам да умра от търета поне. От търет! По-за търет! Убива Не, ти! няма да отърет, няма да отърет. Сам дето съм умрял. От търет! Не! 9, 5, 4, бе! Пу! Давайте! Мари, момче, ай на бота да идват при нас, защото нас намачкат там. Еднична мачка, де. Той туистата човек къв резул. Той кой кери? Колко? После идва Физа, после аз, после Ани. Как бе? Ти си после, бе, къв Физ, бе? Кой е 5 кила, Да. После Физ. Да, после Физ точно ти, защото е много умиране. После Ани и после Twisted Fate. Ай, Бъро, наистина. Аз тям. Ай, да бъде има мечка да му правим на барона. Мечката гризли, пък се прави да късаме. Те са ако додат. И ако сме на малко, аз Саша. What the fuck? Бягай. Що сме само тримата, бе? Що сме само тримата? Не, айде Да бягаме. Да бягаме, много ясно. Айде да го правим, кой ще кажеш? Мади! Елате за Ларука. Ама, бот. Елате на тупа нищо, човек. Не да ги убиеме. Бот го оставя, аре, сега ще отидем, ще ги убиеме. Аз ще гледам докато ти да. Какво ще правите? Аз имам фриза. Let's go! Ти са мерси, ама... Ти са, давай! Дум! О, мъгъто. Те ли ще играем, бе? Как те къса
Паднах! О, какво? Как се хилва, бе? О, всяко ме уби. Викам сега ме уби, брат. Толкова малко остана. О, дайте знам как се хилва. Чай, поне ти спася турида. Физа, къде се рекава? То се изи, човек, ай, изключимо много изи то све. Накрая аз си отивам спокойно. Аз пращам едно съобщение. Аре, бе, искам да късна. Искам. Съсето не можеш да къснеш. Знам. Просто го пускам. Аз имам телепорт, не се телепортвам. Оу. Чай, че аз да не е те просто да умра. Ходина! Здрасти, Аник. Ани. Не, просто някакъв... Значи как измисляш си човек, Аник? Не, Аник има кеф просто. Хити си много гадно. Аз трябва бялното й. Абе, аз ще пусна човек към джунглата нещо, някой ако идва просто. Да го забележим. И да има бом-бом. Мар да сваля ми търите ни курси. Еми аз стои правя, аз не седя. Аз не седя. Айде. Ние го свалихме, да ги правим. Сега наред да ги правим. Аз стоим на топа. О, да. Трябва че има. Някой трябва да дойде, ми хилохме се. Аз съм. Този дече Ти да. правят туре, ти са добре. Някой са тъпа. Аре, Вани, сериозно ли бе? Сега минем... О, не, аз не сме тука. Трябва да помагам, сори. Да, бе, аз ти гледам. След видите дойде спокойно. Ма къде отидеш? Не, Ооо. Скапа. Да, бе, гледай ги! И двамата, бе, какви са тези, и двамата лутнаха. И двамата сти. Ай, бам. Ти пък и ти 12 левел. Не, не ще умра от милион, сериозно ли, брат, сериозно ли. Ще се пусна кюто сам да се спася. Айде, Зори, това е ако ще се рекаузаш. Ти от топа ще напушна, той никой не хода там. Чувствайте, той не се замина. Аз ще отида, ама чай първо да се спася от тука. От изкапани местин. О, там има наши мили. Ред, давай. Не трябва... Това ще тя оставят столите там. О, той Джакса се прави тук. О, чай ти бе, 60, значи... Стринатата с много не си бям. Той е без айтем. О, бум! Къс! Какво? И са много яко късна, бе. Не, викам сега късвам някакво. Сега не ми... Сега какво не ми? Не, нищо. Виждаш ли на мене, ти им изкажат. Те са, ако не са при мен, гледай ги човек. Ами дай да отиваме. Ето аз отивам, де. И Райс е там към. Да, е Райс. Браво е Райс. И то потърят го. Да, нормално се. Да, бе, телепортваш се и го убияш да ти е лесно те. Браво. И тут сам деца. Абе, дайте си на мида кушкайте. Само деца телепортнах ли? Не, викам, с някой се телепортваш и го правиш. Ето аз ви показвам, че сам нас е тук, не че съперча стои. Някой като играята 6 и съперча се стои някакво. Аз съм виждал някой деца перчете. Да, и аз. Перче се и какво? Ти нищо поръчи нищо не ти набива. Ако не ти набива нещо, тогава съм съгласен, ама... Аз се изгайдвам. Нас, брат, можем да го направим. Аз седя да го научим. Да, бе, те са изитис. Гледай, ти си да го сваля, човек. Ти ли, какво ще ми направиш ти, бе? Бохук. О, да. Още да снимаме, още. О, човек! Аре, бе! Джакса се измъква! What the fuck? Защо? Защо? Опа. Той човек те... мазен, ти какво правиш, бе? Сега, моля, пълза не ми късвети. То мисля, че не ми. Казах исках да сиснах. Сори, не бе, как и аз пък сори, мале. Абе, както и да е, аре, аз не държа. Омага! Трипъл! Тук съм. Але! Браво. 12 кила си стисал сигурно. Той ми късна трипълката. Ти сигурно силен си Чувак ми късна кила. Аз си го връщам просто. Ти човек, силен си с 6 човек.
Наистина, много си силен. И аз съм силен сам. Сисо, аз не знаех, че си толкова силен с Сашин. И аз дори не знаех, че съм толкова силен. Камай, сега съм някакъв нуб. Явно съм силен. Бати си уния дец, човек. Мале, чайче турец. Аре, те с бастуни ли, бе? И само един път или не знам колко дето искаш да се самоубиеш, ама. Да, бе. Искам да Тук се пък той ще свири вече. Аз се хелвам. Абе... Аз тук мога да си ги цепя спокойно. Якото и на шич цепи. Гледай колко му свалих. Абе, аре лешове, да лешвам. О, да. Аз знам какво направих. Просто аз ще умра за тюбявам, не че нещо. О, къс! Фор, къс! Пента пред! Пента! Ама... Аз да ни късвам така сута, човек. Не, аз не искам да ти късвам просто. Не, той никой не направи пента. Не. Аз нито един Той, кило. аре, да свалям интернета тук. Ми това аз танке. Те да. Аз съм на малко и пак съм така. Хора, явно съм бил силен Саше. О, конки, аз му ти утна, бе. Аз му ти утна и така просто. Аз му утна. И да ме убия, аз съм гвардиан и пак ще го убия. Хора, ние са легави ми заради те. Сме много добре. Да, бе! Геме, всички ти му остават тръд след него. Не, Фидала, само. Хил! То я ще умра, човек, не мога, я ще умра. Те ми скочиха 2 в 1. На бота никой не Аз съм пак хубав резултат, 13-6. Абе, как никой не ходи на бота? Нали миньони ти ходят, бе? Нали? Ма те не са хора. Бе. Ме те са миньони, то и някои от нас не са хора, де. Всички не сме хора. В смисъл, Вулконка не, Фидала не, Насуса не, Джакса и той не. Те от другия отбор и Физа не е от нашия. От другия отбор всички са някакви същества. Пък ние сме само хора, само Физа. Той колко е дядо? аз съм някаква леличка. 15 кила съм аз. Аз съм някаква леличка, дете 13 кила. Аз съм детето. Аз съм... Кой е бабата, бе? Я кажи. Не знам, аз съм сестра му. Ние сме сестри. С кой? Санито. Себе. Ама аз съм по-малката. Да. Еми ни аз и ти сте Фейта и Физа. Значи аз съм бил повече демичка от Ашия. Чай на топ, аз не гледам, бе. И сега какво правим? Идвам. Идваме. Пращаме... Колко аз ще правя? Аз им пращам картичка. Картих. Ти сега с твоите картички. Не знам, че ми просто на киф да го ползвам. Ама ние скашаме ли? Ти кажи ти. Ти кажи ти, аз не знам. Хелп, Цецо! Тук сме! Леше! Тук! Добре, бе. W! Айде, правиме ги. Сега на мида да пушваме. О, тъмън 2 фри килчета си виждам. Да вземем една зоня. Чипойч! Той аз зонята колко е? Чай малко да я видя колко Можем е. ли сега? Някой да ладне тук е ти. Да се помъчим за барона, човек. Аз съм 453 АП. Цецо, аре върни, бе, човек! Къде бе? Еми някъде, къде да се телепортирам? Добре. Аре, бе! Добре. Аз съм мъртъв, още цъкам да се телепортирам. Не, бе, мечки! Какво правя? Ето ларна, Коко. Ма аз ларнах вече. Не, ти искаш да се телепортва. До барона, не! Аз за барон. Искам само да си покажа моя ларт. Цецо, къде си? Идвай тук веднага. Аре, идвай тук, Косто. Добре, бе. Тук моя ларт. Вампур ларт се казва, сега да го правим, идвайте. Ама не ме чам, що го пушаме. Добре, айде, той се твейте долу. Само ние ще пущам, тук ми да аз ще се телепортирам с W-то и виж, с Улта и виж дойте с мене. Да. Сам дете аз ще умре, къде. Ето с път го направихме.
Не vreau să recau Ai în făcut ult? не, чакайте ме. Ай, бахте, ви ме оставите. Куда ты направо? Ты вече не идваш. Без това имам Guardian Angel теч. Чакай. Някой трябва на топа да отиде. Фак. Това стоим на топа. Колко ми сколи тива, братче. Ти ще набият се едно човек. Но чувство, че ще набият. Ясте. Аз съм на бота, брат. Гледай ги, човек. Да отиваме, Джан, аз идвам тъмно. Гледай го сега, аз умирам. Аз съм първия дет, няма да имам. Вуконг. Уконг, мара, бе! Някой на топа ще ходи ли? Аз. С 15 минути и са 12 още. Абе, аре бе, аз. Намида човека, бе, човек направо да го убиваме, умит да бъдем, да пушнем и да се свържа, защото ще загубим скоро време. Да, наистина. Искат станат 18. И ние като станем 18. Отидеш, той Ларука ще стане първо. И Уконг, и той, и Насуса. Първи наш. Ето ги, ето кай ти. Аз знае. А някой да отиде предстои след фейта. Дай му оцет. Давайте, бе. Дай му! Станах бърз. Бум! Браво на нас. Аре, бе. Сега при Тосове да отиваме. Кой бе? Ти го взе? И аз ти го късна, ще казвам. Ти го взе, бе? Какво мислиш, че... Прецаках се. Ние спокойно колко и ние идваме. Ние сме на фул, аз съм Guardian. Аз имам зоня по Аз не съм с... Да. Ще се замясваш. Гледам колко му сваля. Кой да имам гризли? Мечката гризли! Бум! Мечката ми... О, не можах. Мечката ми гризли! Да. О, да! О, в Чили, бе! Чили, бе! Аз сега за всички копчета пък. Не! Аз го забавях, Ари, вече. Аз ще правя хибито. Аз вече не знам какво трябва да правя. Аре, идвай тук, стои тук като... Мишка. Аре, мишка. То си мишка. То си мишка. Аре, бързо. Сега то ще скочи на някой султа. Знам. На мене сигурно. Ами. Да. Точно на него ли? Тя че и аз ще умра тук. Как няма ница. Ще има... Яш! Килчета. Аз съм О, дайте! О, аре! Аз съм рипова човек. Човек, аз ще умра. Я ще умра. Аз нямам апгрейд, аз бягам. О, аз ще умра, бе. Айде, калве се имаш супер бърз апгрейд. Сега ще убивате. Аз ще умра, пък Не знам, оставам аз мислята пък. Се рекава. То. Добре, още нямам за зония. Аз не събирам се. Аз мисля да събирам. Кой иска да се телепортира с мен? Имаше много. Аз чакай сега. Бързо Сицо! Къде си, бе? Ти хищно ме чакаш, брат. Виж как цъкнах ръто. Нали не виж как исках. Но ли цъкам на някакво място? Гледай, Джан, нямам сила да се смея. Много съм старче и не мога да се смея. Опа, посех си дава. Бързо, умито низ. Те двама на бота. Да отидем на бота да ги скъсам. Нямам апгрейд, колко бързо свърши, бе. Да. Аз колко атак спит имам. Те да си пъшват на бота и да си пъшим от тук. 1,50. Просто стрелям. Давай, всичко по мене, бе. Не честно. Догледай всичко по мене. То 3 в 1 и всичко. Това няма ще ги направим. Всичко мене. Вие за колко скочиш, човек? Аз ти помогнах, аз стрелям. Всичко брат мене. За кой те не знам?
Аре бе, отидете Джакса. Или ай, пушайте. По-добре. Цецо, сумаш ли още? Да, бе. Хора, скоро ще е края на играта. Само да струшим този търет, Nexus търет и Nexus и ще има... Айде! О, Nexus. Дайте, прейти ги, аз седвам. Кой Кири от нашия, бе? Райса. Абе, то се ако ми хилпнеше много хубаво. Аз гледам, нищо не направи, чек, сори. Аз нямаш как да помогна, смисъл. Сута, ама тут или ще да пропусна, или ти ще да се дръпнат, аз да помогна. И пак да пропусна. Те колко са, аз пускам улта от тях. Ами някой да дойде в Никса, ако им да би имал вас званите, ще убиете и те като. Шпък, ти къде си? Не бе. Оцели Джакса. Ма Цецо, ти мутна ли бе? Мутна да ги точа, искам просто да ги точа, в смисъл аз и ти ги точа отдалече. Аз стоим и тактиката с съшето, в смисъл те да ги точат. Чай някой да ми дойде тук. Уконга! Глей, хубаво го направих, брат. Иначе до сега сме заминали. Слушайте, един лард някъде бе. Нали имам Аз да се тъпам. 552 АП. Абе, да направим драконени. Опа. Елате в храсти. Аз той ще ги стреля. Цецо, просто ми паса. Той за... Ние принеса, че сам върни са. Джан ела. Добре, ай в тез. Той Джак съм му видял. Бам-бам. Ма Цецо сега. Ти колко хора идват. Най-3 фляри скашайте бе. 3-3, Джан има това мечка бе. Дайте малко килове, пушкайте. Идва Цецо, идвай! Чакай! Абе се не му отдуда бе, брат. Яки Насус. Насус! Не, поне и този. Аре бе! Не мога! Грубички Дай играе. мечки, Дай мечки. Поне мечката да направи нещо. Наистина, мечката поне да направи нещо. Добре. Если не мога да ги... Фидостикс, давай, гледай мене, ще му убийствате. Аз сигурно съм още. Май. Ай, Никсуса бе! Мади бе! Айде, мечка, GG! Трябва да целим... Чек пълза, задръжте му още 5 секунди преди да имам гвардиан. 3, 2, 1, добре, имам гвардиан, тъйч. Рекалвай се, гледай на колко сме те ще убива. Мене, да. Бързо! Не! Да, бе! Аз тръгвам, бе! О, не! О, бе, този как ми филма ута. Репорт! Да, бе, двива се, но Репорт Twisted Fate! Репорт Twisted Fate! Няма що! Да се пусни като да го стърни, бе, човек, нали? Чак сега го пускам. Нали? Тита. Абе... Ама най-много апел тук. Те сигурно ще правят барон. Върни Джан Пурс. Той Джан 17, бе. Той аз още гледайте колко процента, 58%. Цецо, репор! Обърках се, бе. Цецо! Ама ти пък си мъртъв да те изчакам ли, Цецо? Ще изчакам и ще лутна и те ще отим на топа. Добре. Чакай, 9. Ай, бързо. Бързам. Не, сериозно. Дай, пускай. Ме той много близо, гледай. Пак ми помогна пък. То пак си помогна. Не! Омага! Някой, Цецо имаш ли? Нямаш. Не. Аз нямам спид. Цецо, пусни ако има. Ето. Ето го. Джан, Джан. Джан, ето е най-напред. Искам го екзусна. Цецо, от тук мине. От тук минаваме, бе. Джан. Нашия Wukong. Здрасти, бе, бай Wukong. Как си, бе? О, братче. Аз се хелвам и драм да те тупам. Цецо, значи 18 левел.
Аз съм 17 още. Не, на О, ай на мида! давай. Маджу. И после за той нещо. Да. За той нещо. Които се казва Благо. На шор. На шор. Аре бе! О, виж го! Аз съм Виж го то с гладен. нас. Аз съм Мачет! Ти си къртен. Насос, ти си къртен. Абе, дайте малко килови на мене, бе. Тимур, достатъчно. Да, 16-22. Абе, дай да Кой видя бил Дини. тука? Я да видим кой бил тука. О, Джакса, бе. Да, бе, Ай за дракона. Жално сейво, човек. Ела за дракона. Аз ще Той гледам. никато уби ми дракона, той ще дойде. Аз сам ще го правя. Не, идвам. Сега ще го удари той си. What the fuck? Защо? О, с Guardian Ангел ли, бе? Абе, дайте О, искате ми взебо, I'm thanks. О, и аз взех го, човек. Човека, нали с нас го данах с бейзика така и го взех. И той ти даде. Аре, бе, човек, ти Айде, сега, траха ти ми, човек. седят там, човек, само и само да спазят. И сега пак имам мечка. Ай сега, аз се рекамам, защото на... Ай, барон, те. Ай, аз след 10 секунди ще му телепорт, ви отивайте и ларвайте. Цецо, бързо идвай. За барон ли, бе? Да, тримата. Аз се изсайтвам ви лърнете. Ето една секунда само да ги убия тези миньони. Добре, няма. Ако искате, викайте хелп там, не знам. Аз ги направих вече, бе. О, Ча няма върне да, другаде. ти си, бе? Другаде върне. Другаде. Другаде, Арде. Другаде. Виж как избяга. Нали, като мишка. И той сте твоите идва, аре. Ай, прейте го, бе, давайте. Ама аз не танкел, ай, колашта. Но, не знам, аз трябва да го убия. Да видя дидите. Няма пускам мечка. За Абе, всеки случай ще що аз танкел, бе? Не знам. О, не. Та срава. Аз го взех барона. Да, бе, ти само ги взимаш. Всичко взимам аз, бе, Цецо. Да, бе. Ми 720 АП съм. Как не аз взимам? Среща. Гледай как го правя този. И аз пускам едно. Извайте! О, добре. О, там прецакана колко? Човек прецакана. Нарочно го пусна по-назад, за да можеш да вземеш кила, признай си. Не. Аз просто си утнах то. Аз не съм бягал напреди. Аз стоям на топа. Да вземем поне буболечка. Ай, фул билд. А не много спийте мъж, бе. Да, ето сега да го научим, бе. Аз ще Вие. аз ще таком да си Да, не отивайте, май ще се го направиш. соли. Ела ми да те екзаустна. Ай, мечка. Аз съм Имаш, много не знам. надалече Да, ти имаш. към пауър. Аз след 30 секунди имам телепорт. Аз ми е много... И за първи път взимам барон. Цецо с мъжка. Сетих се, бе. Сетих се да го... О, не. Флаш. Поне да го бия, бе. Идвам. Дай за другия. Дайте! Аре, бе! Трима са, идвам. О, четирима. О, да. Най-накрая си взема маски. Оф, на 10% маски. Гледай колко набивам, човек. Има някой човек тук. Идвайте. Значи- Сори, малко прецаках работата. Аз си бях тук. О, Коко, не дейте, бе, бате! Бате, айде! Дай ми мечката ми танки. Аз там. И марда танки! И сега мечката танки. Не ми да танки, бе! А марда да трушим... Да трушим това, бе... Инхибитор. Ма защо мене? Що мене? Що стана тебе Ти бил? ми е интересно! Що мене? Абе, ще стоиш тук, бе. Не съм толкова хубав резултат. Можеш? Аз... Що аз само ги взимам, бе, човек? Не знам, може Добре трябва... ти Нексус. О, да! Да, бе.
И аз пък. Айде. Не се усетя. Ян, иди! И ще да се... Ай, добре, дайте. Ма аз го правя. Айде. Джиджи. Това, хора, това беше нова игра. Справях го цец. Не съм го справил. Всяко не ми даде ключ вече. Кутийка! Имам 6 кутийки вече. Той не е истина. На мене не ми даде човек. 6 кутийки и 2 ключа. Много съм тъп. Просто... Що си тъп? Не бе, обърках се аз. И хора, това ще бъде от мен.